Микросушалка, втора употреба или нова? И сега ще ви кажа плюсовете и минусите на новите сушалки, на сушалките втора употреба. Вече вие преценете. Така. Започваме с сушалките втора употреба. Сушалките втора употреба ги продават в някаква кутийка, така запечатани. Само штракнати. Новите сушалки са по този начин се продават, запечатани новички. Така, това е първото нещо, което няма особено значение. Продължаваме нататък. Сушалка втора употреба. Обикновено хората, които ги продават втора употреба, забелязват, че сушалката, едната причина за да я продадат, че сушалката може би вече не работи както когато е била нова и я продават. Но, когато са използвали сушалката, много хора предвидливо я продават втора употреба, а не я дават на ремонт, защото знаят, че гаранцията отпада, защото никой не поема гаранция на сушалка, която вътре има ушна кал. Дори сушалката да се изчисти от ушна кал, примерно както е тази сушалка, на клипа не се вижда много добре, че има ушна кал, но под клипа ще кача снимка, която е по-детайлна и се вижда ушната кал вътре в сушалката. С тази четка може да изчистим ушната кал повърхностно и да не се вижда, че има ушна кал вътре в нея. Но докато чистиме, може да разместиме вътре редуктора на сушалката и сушалката да се развали, да спре да работи. Това също е един от рисковете на чистене и затова трябва много внимателно да се изчисти сушалката от такава ушна кал. Но когато има много ушна кал, дори е трудно да се изчисти без да се повреди. Така че не е лоша идея, ако ви видите, че в сушалката има ушна кал, доста рентабилно би било да се продаде втора употреба. След като се напълни с ушна кал сушалката, ушната кал обикновено е влезла течна, докато човек е бил на изпит. Тогава жлезите му работят с много по-голям темп и жлезите с секреция отделят доста повече ушна кал, отколкото обикновено. Тя влиза течна в сушалката, залепя се течна за говорителчето и става като цимент. Твърдява се след това. После колкото и да чистите, ушната кал си е залепена за говорителчето и започва лека по лека да криви звука, да се чува по-тихо и звука определено не е същия. След това единственото решение е смяна на говорителче. Просто една слушалка, колкото и да се ремонтира, ако примерно говорителчето пак се изчисти по определен начин, няма да е същата като ново по никакъв вариант. Друго нещо, с слушалка втора употреба можете да си пренесете определен вид гъбички или някаква зараза в ушите. Защото навътре в ушния канал човек доста трудно може да го почисти по някакъв естествен начин, не може да си измиете ухото отвътре. Доста хора ползват една и съща слушалка, дават я на приятели, на роднини и така на кой ли не. Без да я чистят с спирт или с какъвто и да е препарат. Ако попаднете на такава слушалка, освен всичко друго, рискувате и някаква зараза да приемете от нея. Друго нещо, магнитите е доста разпространено. Магнитите втора употреба, те падат на тъпанчето. Ако някой ги е ползвал преди вас с някакви гъбички или някакви проблеми с ухото, рискувате също да се заразите. Най-малкото, което е хубаво все пак да се дезинфекцира магнита с някакъв спирт, но дори 95 градусовия спирт не убива 100% всички бактерии. Така че пак рискувате нещо да си пренесете. Това е в общи линии. Вече вие преценявате. Слушалка, която е нова, има 1 година гаранция. Ако си чистите ушите преди изпит и не слагате батериката наобратно на слушалката, ще имате гаранция и ще бъдете сигурни, че 1 година имате гаранция нон-стоп. Даже предлагаме и опция за експресен ремонт в рамките на деня, което е доста добре за вас, ако ви се развали слушалката точно когато най-много ви трябва. Обикновено една слушалка се ползва в годината 2 пъти, в 2 месеца в годината примерно, когато на човек най-много му трябва, а не през цялата година. Така че опцията експресен ремонт е доста добра.
За слушалка втора употреба също има експресен ремонт, но вече ако не е купувана от нас, ремонтът е на по-скъпа цена, отколкото на слушалки взимани от нас. Това е като цяло. Изберете новото, запечатано, без рискове за здравето ви и съответно и за успешно свършените мисии с нея.